Накратко, ще разкажеш ли с какво се занимаваш? В момента се занимавам главно с танци и графичен дизайн, като уча самостоятелно и карам курс по графичен дизайн. За танците ходя на различни курсове и отново самостоятелно. Това са двете главни неща. Какво мислиш ли тласна по пътя на танците? Танцувам от доста малко, 10 години помня, че също бях в танцевалния състав, но вече към 7 клас бяхме се събирали с приятели до блока на Плочета и там танцувахме цяло лято и братите ми тогава всъщност ме запознаха с част от отбора, който танцува в Стара Загора и оттам започна вече всичко. Какво успяха да ти дадат те за тези години? Те първа започват да ми дават. Те първа започват да ми дават и осъзнавам, че всъщност ми дават нещо. Адски много уроци. Това е главното нещо, не само станцията за живота, тъй като нещо успееш да направиш в танците, то означава, че успяваш да го правиш в живота си. Опиши ми емоцията на танца. Емоцията на танца е емоцията на музиката. Музиката споделя и ти разбираш и след това предаваш. Кое ти носи щастие в деня и кое те вдъхновява? Вдъхновението намираш в абсолютно всичко. Това много хора могат да го кажат и честно това го осъзнавам, когато, например, излезна навън и видя начина, по който са позиционирани облаците, например. Или пък нещо, което също може да мотивира е дадена ситуация, събитие. В момента както се случват, например, протестите. Идеята, че можеш да изкажеш това, което имаш чрез танц, чрез история, нещо подобно, което може да те вдъхнови всичко и да намериш мотивация във всичко, стига да гледаш на нея, да я търсиш. А кое е най-страшното нещо, което някой ти е казвал, за да те мотивира? Кое е най-странното нещо, което някой ти е казвал? Може би той не ми го е казал точно с мотивация, а по-точно да разбера дадено нещо в танците или в начина на движение на тялото. Например, нещо странно, което мен ме е мотивирало, е било по какъв начин да си държа петите или пръстите, за да мога да имам баланс, за да мога всъщност това да ми помогне после в танците, за да мога да откривам центрите, за да са свързани. Мисля нещо подобно. Това ме мотивира, защото съм като чакай, това е толкова по-дълбоко, отколкото просто да се движиш, нали? Имаш колко много неща още. Дали всичко друго очаквах на този отговор. Нали? Да, доста странни неща могат да те мотивират, както казах за предния въпрос. Кой е най-трудният момент, в който не си се отказала? Мисля, че препърва ще ми идват трудните моменти. Имала съм трудни, всеки човек е мислил, нали, всеки човек е мислил за отказване за това, което прави, дали защото не вярва достатъчно в себе си, дали някакви обстоятелства. Но мисля, че за сега не съм имала такъв критичен момент, в който нещо наистина да ме откаже от танците. Минала съм през някакви трудни моменти през живота си за мен самата, но не толкова голям, колкото да може да ме откаже напълно от това, което си имам. Тип като травма или нещо подобно. Как съчетаваш живота с танците? Танците вече са доста голяма част от живота ми и гледам другите задължения или задачи, които имам, да ги съчетавам с танците до такава степен, че да мога колкото може повече да се занимавам с танци. Танците са абсолютно свързани с живота, като дори в момента, в който аз вървя, мисля за позицията на тялото си, как всъщност това знание и по-точно гледам в момента го разбирам от танците. Чрез танците разбираме и някаква механиката на тялото. Живота си го гледаш през призмата на танците. Горе-долу, да, защото това е изкуството, чрез което ти се изразяваш. И аз се изразявам чрез него и един танцор
начинът му на движение е малко по-различен, отколкото на някой друг човек. Да, просто танците до такава степен влизат в живота ти, че те са с теб дори когато не танцуваш. Кой е най-хубавият ти момент, свързан с танците? В момента, в който си абсолютно свързан с музиката, отпуснал с тялото до степен, в която не му поставяш граница, мисля на граница до дадени движения и дори тогава то те изненадва. Това е върховата точка от танците. Не казвам някакви дадени събития, защото събития винаги може да има, винаги може да отидеш някъде за перформанс или нещо подобно, но много по-дълбоко е. И на мен върховата ми точка е точно това дълбоко. Един ден да успея напълно да мога да се свържа с музиката, да мога да я изразя, да мога да изразя себе си. Това е върховата ми. Танците възпитават ли по-щастливи хора? Танците могат да възпитат по-истински хора. Както казах по-рано, то естествено, че щастието ти когато танцуваш, изпочва да се радваш и усещаш енергията да се покачва и това довежда до щастие, до радост. Сега танците могат да направят една личност много по-дисциплинирана, тъй като освен концертите, което е общо, много хора, които можеш да мотивираш там, трябва в танците ти сам да си мотивация и сам да намираш тази мотивация, за да може да тренираш самостоятелно, не можеш да градиш, като всеки един са и спортисти, всеки един човек, който се занимава с каквото и да е. Истински дисциплинирани хора, които могат да бъдат щастливи да се забавляват. Най-важното нещо, което е не само да влизаш и да се забавляваш, докато го правиш, защото окей, забавното е прекрасно, чувстваш се добре, но до един момент, за да можеш да градиш нагоре, трябва малко да се потрудиш извън забавно. Вече там не е толкова приятно и готино, а повече репетиции, повтаряне, да успееш, тренираш различни и трябва да тренираш съзнателно. Тоест, освен физиката си тренираш и ума си. Абсолютно, абсолютно. Това е в танците, че тренираш и физически, тренираш и ментално в танците. Не само танцуваш, не само се движиш, ти също мислиш, усещаш, чувстваш за музиката, за начина, по който позиционира тялото, за дадения стил, който танцуваш или не, за вариации, за всичко. То е толкова комплексно, не е само да се движиш. Това е една малка част, която доста хората виждат. То е някакво нали, човек, който се движи много красиво, но отзад е толкова по-голямо. Аз съм на толкова малко стъпало още. И за тепърва всъщност това искам да го открия. В момента съм в начална форма на откритие. Начална форма след колко години танци? След 2 години в момента се опитвам да съзнателно танцувам. Тренирам, за да има прогрес и да има смисъл в танца. Някак си да предаваш този смисъл и на останалите. Да. Какво светът трябва да вземе от танца? Той танца си дава. Въпросът е, че хората не виждат толкова много какво танца дава. И тогава не знаят какво да вземат от него. И в момента също се случва да се обезценява танца. Както и за спортовете. Просто не си дават сметка хората какво означава да бъдеш танцор или да бъдеш спортист. Ти се много по-отдаваш. Ти се отдаваш на това, което правиш и това, което всъщност ти показваш за 1 минута е нещо или 20 секунди или колкото да е, тренировките, които са зад това,
са толкова много и това нещо не се вижда. Може би хората трябва да вземат от танците точно това, да бъдеш постоянен в това, което вършиш, да уважаваш това, което правиш, да уважаваш себе си едновременно и другите хора, които се занимават с каквото им сърце иска. И чистотата. Чистотата от към начин на изразяване и свързаността, която може да имаш с дадени хора, с даден човек. Това е интересно в танците. То е социално. Ти можеш да танцуваш и самостоятелно, танцуваш за себе си. Но всъщност всичко е тръгнало от клубовете, от много години, от улиците, хората се танцували заедно. Тоест, точно тази връзка, която имаш с хората, от това също да видят колко сплотени могат да бъдат. Да вземат в танците, това е сплотеността. Вършваме интервюто с цитат, който винаги те е мотивирал във всеки един момент. Ако имаш такъв, разбира се. Да. Преди повече гледах цитати, четях цитати, споделях цитати. Сега, всъщност, не толкова тези думи ме мотивират, че цитатите ме мотивират, колкото действията ме мотивират. Така че нещо, което бих казала е да се мисли, но и да се действа, да се вслушваш в себе си, а не само в цитатите, които четеш и които намираш. Да създаваш собствената си мотивация. Беше много мило.